в историята, така че това е, би могло да бъде някакво успокоение. Не бих искала повече да се спираме върху това доколко името работи за състезателя. Само ще помоля Вера, тъй като ти си тук специално по повод честванията на 50 годишния юбилей на художествената гимнастика. Успя да видиш и част от състезанието. Наблюдавай световното първенство, защото ти си на всички големи първенства в последните години. Симона и Елизабет. Децата се развиват великолепно. Мисля, че това е най-добрата форма, в която съм виждала Симона. Елизабет видях преди месец на царица Маргарита. Моето предчувствие е, че те скоро ще пробият и този лед. До преди една година беше трудно и да се помечтае, просто защото облика на художествената гимнастика в световен мащаб се промени коренно и той не беше чак толкова в наша полза. Дойде времето на феноменално талантливите гимнастички, разчитащи на Божия дар точно толкова, колкото на труда си и на умението на треньорите. В този смисъл всички български специалистки и двете наши момичета много бързо са намерили верния тон. Ако трябва да сложа ръка на сърцето си и да кажа впечатлението си от вчера, не бива да крия, че за мен Симона беше по-стабилната състезателка. Но звездата е звезда. Кабаева в момента не е в най-добрата си спортна форма. И въпреки всичко, това не е нов момент в художествената гимнастика. Тези, които са били, добре го знаят. Името работи за теб. Всичко това казвам без никакво подценяване. Кабаева е име. Тя е етап от развитието на художествената гимнастика. Чисто и просто не е в най-добрата си форма тук. За нашите момичета, повтарям. Светло бъдеще, да са здрави и да продължават да работят. Аз споменах преди да дойдеш до мен, че така предвиждам, пък и не само аз, страшно много хора и с тебе, когато сме си говорили, че те ще са първите птички на третото златно поколение в българската гимнастика. Много дай се Боже, надявам да дай е така. Боже, Симона вече всъщност вписа името си, това стана в Мадрид, независимо от всичките крачка напред, две назад и така нататък.